Мило мое детенце, мило сладко морче, честит рожден ден, тате. Много те обичам, но ти това си го знаеш. Знаеш, че и тези 9000 км, които са в момента между нас, не са абсолютно никаква пречка за нашата любов. Желая ти да бъдеш много щастлив, много обичан. Тази нощ си говорихме за това какво искаш да направиш. Пожелавам ти го, стискам ти палци, винаги ще бъда с теб. А сега единственото, което мога да ти пожелая, гледай и се радвай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maurice. Happy birthday to you. Марче, честит рожден ден. Много те обичам. Изпращам ти целувки. Чакам да се видим. Морис! Честит рожден ден! Голям да пораснеш и само хубави неща да ти се случват. Поздрави! Йо, чек! Happy birthday! Морка, всичко най-добро! Сбъднати мечти и да ти се случва каквото поискаш, братле. Пази се! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Morris. Happy birthday to you. Морис, желая ти да бъдеш много щастлив, много здрав, да ти се случат само прекрасни неща, да имаш много приключения, да пътуваш на адски много места, да срещаш много готини хора и да се върнеш скоро, за да може да отпразнуваме рождения ден както трябва. Целувки от мен и до скоро. Чао! Моци! Честит рожден ден, братко! Си ни жив и здрав, всичко най-хубаво ти желаеме и скоро да те видиме, защото много ни е мъчно вече. Айде, целуваме те, му. Морка, честит рожден ден от мене, умната, с любовта да си добре и да чакаме тук на лято, то колко е, не остана още няколко месеца. Айде, жив и здрав! Честит рожден ден, Морис! Честит рожден ден, Морис, жив и здрав, всичко най от мен. Много поздрави, здраве, късмет, любов и щастие. Чакам те лятото да правим бич партита. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Morris. Happy birthday to you. Ett fyrfaldigt lever på födelsedagen för Morris. Han lever hipp hipp. Hurra! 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 Честит рожден ден, Морка! Да си жив и здрав. Всичко най-добро от мен, от бебето и от Неро. Неро много се вълнува за рождения ти ден просто и не може да го успокоим, иска торта. Специални поздрави от нас, Морче. Обичаме те много и ни липсваш. Да сбъднеш всичките си мечти и да си много щастлив. Хай, Мони бебе! Аз съм Кака Рали. Обичам те безгранично. Happy birthday to you. Ако продължа да пея, ще се оплашиш и ще си повредиш слуха, заради което само ти пожелавам да си много жив и здрав, щастлив, влюбен, безмътежен, да ти се сбъднат всичките мечти и те чакам да си дойдеш скоро. We love you. Bye! И честит рожден ден, бате, да си ми жив и здрав, всичко най-хубаво ти пожелавам. Супер много късмет, щастие, любов, парички, жени и всичко, бате, да ти се сбъдва и да знаеш, че много те обичам и нямам търпение да дойда при теб, бате, да си поцъкваме малко в Майами. И продължаваме от тук напред и нагоре, бате, нали така? Жив и здрав, Морка, обичаме те, бате. Много, братле. Рейди съм. Морис, искам много ужасно ти пожелая да си винаги толкова смотан, да пиеш толкова много мацки около тебе, си жив и здрав. Електрически стъкла, чистачки, кожен салон, климатик и всички там допълнителни екстри. На здраве и да внимаваш с това момиче там, където постваш толкова често във Фейсбук.
Абе, не се връщай тук, изобщо никаква работа нямаш тук. Само там си стой. Айде. Морка, днеска ставаш на колко? С 1 година по-голям. Да си жив и здрав, братле. Поздрави от тук от болница и специално от мене. Честит рожден ден, Морче! От нас, казвай. От нас с тати, с Сузи, с мама и с мен. Много те обичаме и те пожелаваме да си много щастлив, много здрав и да ти се сбъднат всичките мечти. И си много смел за всичко, което правиш, за това, че живееш много далеч от всички близки приятели, от родината, от всички, които обичаш. Браво на теб! Чао, чао! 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maurice. Happy birthday to you. Честит рожден ден, Морис! Да си жив и здрав. Това е малкия Крис, ти не го познаваш още. Пожелавам ти да си много щастлив, много успехи в това, което правиш, винаги да вървиш нагоре и всеки един миг от живота си да го изживяваш така, както ти искаш и с хората, които много обичаш. Единственият човек обаче, който никога няма да те предаде, това е твоя баща. Обичай го, уважавай го, бъди винаги приятел с него и ние съответно винаги ще бъдем до тебе, защото сме ваши приятели. Обичаме те, пожелавам ти една много хубава година, изпълнена с много хубави моменти. Надявам се споделени с нас. Чао! Кажи чао, мамо! Чао, чао! Чао, чао, Морис! Братко, честит рожден ден! Жив, здрав, всичко най от все сърце ти пожелавам. Всичко, което си захванал, да го постигнеш с много труд, за да можеш да го оценяваш. Да приличаш поне малко на баща си, защото с тази постъпка, която той прави и с тази знада, която иска да я направи, за мен много ме трогна и все по-рядко виждам такива работи. И се надявам да си много щастлив и скоро да си дойдеш да се позабавляваме, както си знаем. И забравих нещо много важно. Купи си Алка-Залцер. Морка, здрасти! Кажи здрасти. Кажи, мамо, здрасти! Морка, здрасти! Честит рожден ден! Здрав, щастлив, обичан, обичащ и много приключения ти пожелавам аз. И много успехи. Кари, дай на Морис една целувка. Дай на Морис една целувка. Дай по-силно. Браво! Да. Весел празник! Весел празник и от нас всичките заедно. Чао! Happy birthday! Happy birthday! Big kiss from Ibiza! Enjoy your night! Woo! Хей, Морис! Бъди здрав! Честит рожден ден! И нека добрата музика да продължава да бъде с теб. Morris, happy birthday to you today from Ray in London. Мори, честит рожден ден! Голям да пораснеш! С тези 18 години в Америка ще ти е малко трудно. Ще трябва да чакаш още 3, за да можеш да си поръчваш бира в баровете. От Чичуче. Честит рожден ден, мой човек! Желая ти безкрайен кеф! Познавам те от толкова мъничък. Let's groove tonight! Здрасти, Морис. Първо да ти кажа, че имаш много изобретателен баща, който сигурно ще ме изреже след малко, като види какво съм му записала. Честит рожден ден. Много се радвам, че познавам теб и баща ти. И искам да ти кажа, че освен да си много здрав, имаш най-прекрасния и грижовен баща на света. И мисля, че всеки би трябвало да се гордее с такъв татко като него. Така че ви пожелавам винаги да се разбирате добре, да имате една успешна година и двамата. На теб пожелавам, освен много здраве и много любов, защото всичко друго може да си го взимаш, купуваш и така нататък. И няма ти пея Happy Birthday, защото съм много болна. Така че, няколко на брой, успех, хубав празник ти желая. Чао! Морис, какво става, майка? Поздрави от пътя. Знаеш, че аз винаги съм на купони, братче, и постоянно пътувам с колата. Искам обаче да ти честитя рождения ден. Поздрави на цялата компания, там където си.
Много ни липсва, ще чакаме лято 2014 с нас. Честит рожден ден от мене, бейби! Килата майка! Така, така! Така, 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 така! Здрасти, Мори, аз съм Любо. Честит рожден ден и от мене. Много ти завиждам, че си на 22 и още повече ти завиждам за това, че не си в калната София, а си в слънчева Флорида. Да изкарате супер и да пиете едно и заради нас. На здраве! Честит рожден ден, Морис! Освен любовта и здравето, което със сигурност ти пожелавам и много верни приятели, които те чакат тук в България. Весело изкарване и да знаеш, че те чакаме да празнуваме заедно. Морка, брат, честит рожден ден, жив и здрав. Поздрав от 8-то чуло на Габрово. Мори, здрасти, честит рожден ден. Си жив и здрав. Колко е голям в залата. Хората тренират и се забавляват. Тренира и ти усилено и ще спечелиш всички битки, сигурен съм. Чао, успех на добър час. Happy birthday, Morris, from London town. This is Peyton, and I just want to say happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 22, I can remember that. It wasn't so long ago, really, just a few years. But anyway, I hope you have a fantastic birthday. I'm sorry you're not with your dad today, and I know he's sad too. But we're all sending love from around the world, and hopefully we'll see you soon. Bye. Ей, Морка, честит рожден ден, да си ми жив и здрав, пожелавам ти всичко най-хубаво. Ако случайно нямаш пари да си го купиш, ние тук събираме, ще ги пратим. И ако не си научил баскетбола, като се върнеш тук ще бъдеш жестоко размазан. Честит рожден ден, брат, жив и здрав. Опи! Ари, Морис, чува, че си рожден ден, брат, да си жив и здрав. Много да ги разцепваш там в Америката и в Българията и те чакаме лятото и тук да го... Брат ми, чакай да си взимам и аз малко чашата да удрям един и здраве. Жив и здрав, брат. О, айди много да има в Америка. Брат, ари да отида да се пострижа, защото да тръгваме. Взимай. Айди. Брат, специален поздрав за теб, ще видиш как ми отива и клишив. Тук малко храна за куче. Ето, хайде, Стефи. Специално да си жив и здрав, брат. И тази машина да еба. Жив и здрав да си, брат. И... честит рожден ден, голям да пораснеш. Само шестици в университета. Брат, напри се като плешив, бе. И да дойде така на партито като плешив, нали? Да. Мен ми отива всякак по принцип. Аз съм отказал. По принцип си, бе. Да. И пожелавам ти, брат, да става гъба тук, няма малко гърба, когато ме реши. Честит рожден ден, да си жив и здрав. Много хиляди любови, само една. Да имаш, имам преди да имаш само да, ако си с някой момиче, само с нея, с никоя друга. Как момиче? Момиче казва, как ти ути си. И това е от нас. Ние днеска ще ходим, се изрязваме на Владо Гаджето, има рожден ден. И ще такова, и сега бързаме така малко да си махам. Отиваме бе майка му. И татко е плешив и аз съм плешив. Има. Добре съм. Поздрави за Камен Спасов MC, Камен, motherfucker on the video. Честит рожден Ник. Честит рожден Ник. Вече и съседи по офис. Rapaholic Studio отново скоро отваря врати. Единствено и само при Showtime агенцията Motherf. Айде ще се видим след малко. Поздрави на здраве, Морка. Честит рожден ден. Чао. Чао, брат. Любов. Да. Морка, честит рожден ден! Желаем ти много здраве, щастие и любов! Юху! На здраве от Тайланд! Ое! Чакай се! На здраве! Където и да си по света. Той е в Америка, бе, Зуе. Добре, днеска в Америка, утре не се знае. Тая година в Флорида, до година в Карнобат. Много да бъдеш обичан не само от Марина, не само от най-близките си,
а да бъдеш обичан от всички хора по целия свят. Кажи сега, как да стане като пораснеш? Като пораснеш, между другото ти ставаш на 22 години, уверяваме те, ние с Зуйка сме така на преклонна възраст, както виждаш, но това са едни от най-хубавите години. Както и Зуйка каза, бъди обичан, бъди благословен, бъди позитивен. Разбрахме, че искаш да станеш диджей, пожелаваме ти го от сърце. И също така разбрахме една информация от твоя роден баща, че организираш събития, концерти. Много те моля, Морис, покани ни. Ние сме много известни комедиографи. Да. Ще скъсаш, значи голям бизнес ще направиш. Ще ни въртиш събития след това по цял ден. Да. Там пълним зала с Зуйка във Флорида специално. Не сме играли пред по-малко от 20 000 души. Така че ако искаш да направиш кариера, нашите телефони са 0888, ще ги вземеш от баща ти и кариерата ти тръгва. Това е в кръга на майтапа. Приятно изкарване, жив и здрав и обичайте се и така. И като за финал? Като за финал, ето на здраве ще ти. С една истинска българска Гроздева. Мори, честит рожден ден! Първо и най-вече искам да ти пожелая да си здрав. Това, с което се занимаваш, да ти носи радост и удовлетворение. Да имаш верни приятели, момиче, което да е влюбено в теб, да се гордее с теб и да ти вярва. Място под слънцето, което винаги да можеш да наричаш свой дом. Бъди щастлив и усмихнат такъв, какъвто те виждам напоследък. Обичам те. Честит рожден ден! Казвам, честит рожден ден! Много здраве, успехи, любов, пари и забавления. На здраве! Честит рожден ден, Мори! Жив и здрав, батко! Много успехи, много любов от мене, от Доли и от малкият член на семейство Спасови. Юху! Happy birthday! Юху! Здравей, батко Морис! Ние в цялата къща ти пожелаваме много късмет, да си все така добър, гаджето ти да те слуша и ти също да слушаш и да имаш много хубава кола и колкото се може по-скоро да дойдеш при нас и да си имаш жена по-бързо. Ти си най-добрият батко на света. Собич, Ари, Вучо и всички от къщата ни. Морка, честит рожден ден! Бъди все така готин и усмихнат и заобиколен винаги от любимите хора, с които да споделяш незабравими мигове. Сигурна съм, че в момента си най-щастливия човек, благодарение на баща ти, който е невероятен и който би направил всичко, за да те видиш щастлив. Обичам те, целувам те и много весело изкарване до вечера. Честит рожден ден, любов! Пожелавам ти всички хора, които те обичаме, да продължаваме да те радваме и да си изключително щастлив и на 22.